Гледате извън шаблона и в студиото е Юлиан Андреев и искам да му задам директно следния въпрос. Вие участвате вече в политиката. Вие сте и политолог, и политик, и експерт по национална сигурност. И първият въпрос към вас е, стои ли някой зад вас или не? Първо, добър ден на вас и на вашите зрители. Да. И благодаря много за вниманието и за поканата. Зад мен, кой да стои освен моето семейство и родителите ми, които са така най-важни, бих казал. Няма ли някой чичко полковник, офицер, някое посолство, някой олигарх? Не. Личностно така да застанат, да подкрепят и така нататък. Няма, не съм проект на нито един от Държавна сигурност, защото очевидно всичките в момента, които се движат по политическата сцена, се са проекти. Автомобил имате ли? Имам автомобил собствен. Какъв е? Линкълн, американски. Да. Не ви ли е страх, че може нещо да намерят и да светнете като коледна елха, ако няма никой зад вас? Това мога направят със всеки, ако помните и с Иванчева го направиха. Да, аз оттам взех, това ми хареса, тук е... лапа, коледна елха. Е, добре де, като не стои никой зад вас, може ли да се участва в политическия живот? Не ви ли е страх? Може да участваш. Сега още нищо, защото никой не сте охапали, но вие ако трябва да вземете решение, има два начина. Или да станете един от тях, като величавите, част от величавите, или другия начин е да тръгнете да защитавате хората, като сърцето на танко, което е горящото сърце. И тогава може да си изпатите и пак да не направите нищо. Сега, човек, ако е достатъчно внимателен, няма как да си изпати. Какво ще сложите? Камера в колата, втора? Първо, човек трябва да има... GPS да изпраща Silent Alarm и SMS, че някой влиза. Тук идва момента, в който човек трябва да има лична хигиена на хората, с които се вижда и с които се движи, за да не може през дадена личност някой да го компрометира, да му подхвърват и така нататък. Винаги в тези така наречени компроматни ситуации, нали, каквато е случай на Иванчева, винаги има един близък човек до нея, който е замесен в играта. Иначе няма как да станат нещата. Винаги всичко става през предателството на някой близък и доверен човек, който снася информация. Как, знаете ли как се отваря лесно автомобил? Особено след някакъв специализиран курс една седмица. Наясно съм, за това в партньорска държава. Нека да не забравяме колко ключари работят към ДАНС и са подчинени, както се казва... Пък или могат да вземат обикновен човек като вас, като мен и за една седмица да го направят тип-топ. Разбира се. За тук половин цигара време да отвори всичко. Така е. Факт. Да. Така, че човек... Може човек да бъде сготвен. Както се казва. Това е точната дума. Добре, вас не видя страх, че ще бъдете сготвен. Как си го представяте това нещо? Изведнъж допускаме, че влизате в Народното събрание. Хората на Пески, те са в някои партии. И хората на Ери Койси олигарх, те са пак в някои партии. И вие какво ще направите там? Тук е въпросът да можеш да се договаряш с всички и да извадиш максимално полезното, което да използваш за твоя народ и за твоите граждани. Не личното за тебе. Те не се договарят, те играят игра, те са хлъзгави. Не, договарят се, купуват ги, пазаруват ги с милиони и така нататък. Тук е въпросът... Те са напазарувани според мен, не знам според повечето, вас, още преди това, повечето, априори. Да. После се разиграят някакви театри, събират се, разделят се. Да, ама тук е въпросът, че, вижте сега, всички медии насочват вниманието към тримата човека, това са Пеевски, Доган и Бойко. Ние всички казваме, че тези хора са виновни за краха на държавата. Защо се правят президента? Да, и Румен Радев, разбира се, и него го насочват. Окей. Добре, четиримата. Що оставате Христо Иванов, нали, от кръга Капитал, който е зад него? На високите етажи, проблемът е, че медиите насочват вниманието към високите етажи. Ама реалните проблеми, те не са на високите етажи. Реалните проблеми са на ниските етажи, на ниво община, на ниво човешки ресурс, човешки материал и така нататък. Ако на високо се решат проблемите... Кои проблеми да се решат? Вие много добре знаете, една държава, тя се управлява много трудно. Най-лесно е да обвиниме този, че са виновни. Обаче, когато сочиме един човек, другите три пръста сочиха към нас. Нали така? Тоест, ако целият народ не е единен, не е съединен и не работи заедно и не си отстоява правата и не си търси правата, няма как да се случат нещата. Тоест, ние имаме една пирамидална структура, в която по масонски тертип, в която горе имаш най-горе управник, без значение, кмет, министър-председател,
генерал и така нататък. И надолу имаш малки калинки, които ти събират информация на отделните етажи. И когато се получи един хубав развален телефон... Значи отгоре имаш велик майстор, отдолу имаш чираци. Да, точно така. И тези чираци... А тези хора, които договарят с тях, те са ти брати, и другите трябва и пипа с ръкавици. Така ли излиза? И така излиза, точно така, по масонски тертип. И така става, че всъщност догоре тече една информация, едни потоци течат постоянно от службите, които доста често са като развален телефон. И някои хора злоупотребяват на по-ниското ниво с информацията, която имат, работят за, това, за тях на лична облага и оттам нататък нагоре се качва грешно. И се взимат и грешни решения. Така, така. Това е теорията на идентификацията. Когато от сензора мине през детектора, мине през комуникационния канал, решаващото устройство и човека оператор, нали? И това е примерно такъв пример е границата. Едно вижда граничаря, друго неговия командир, друго шефа на гранична полиция. И след което друго вижда главния секретар и накрая премиера вижда трето. А, така. И после викаме, ето това е виновен. Ами не, от ден едно вината е обща на цялото народонаселение, което в момента се е превърнало в ското население. Е, чакайте малко. Вие по този начин може да обвините народа на Северна Корея, че той е виновен за тази диктатура там. Търпи ли? Търпи я. Що ме търпи, значи всичко е наред? Ако... това място веднага бъдат сменени с някакви други хора, които така да са изкарали такова обучение, такъв начин на живот, ще бъде резултата същия. Това е недостатък на самото човечество. Трябва някой да пробие, както ви искате да пробият и да правите добро на хората, даже да направите и жертва на себе си. Курбан, както е казано, Джинги Би, ти за чий народ курбан ще ставаш? Нали? Тук не става дума за курбан и тук не става дума за пробив. Тук става дума за събуждане на хората и когато хората са единни и са народ, те ще потърсят своите права и ще могат да променят нещата. Може когато хората не ги интересува, се случва това, което се случва в момента. Защото ти, когато отидеш да гласуваш, ти се разписваш или пускаш бюлетинката и даваш възможността на дадена личност да управлява твоите блага. Нали така? Така е. Обаче ти трябва все пак да контролираш, защото министър, примерно, означава слуга. И в случая ти, когато не контролираш твоята слуга, какво прави, или твоя работник, защото в крайна сметка те са наши работници, ние сме техните работодатели, ами те си правят каквото си искат. И оттам нататъка изначалието е проблема. Когато народа позволява тиранията на своя управник, това го е казал Ботев, не аз, я търпи, я позволява, значи той е съучастник, а не е жертва. Когато ти позволяваш общинара да се габарка с тебе, да прави каквото иска, постоянно да има беззаконие, дори в общината, на най-ниско ниво. Ми аз имам проблем в район Слатина. Не е така. Как да не е така? Кажете за проблем, извинявайте. Как да не е така? Значи, когато кофите с боклук преливат, това е болна тема на София, и по тротуарите не може да се мине с детските колички, ами аз не виждам един протест за боклука. Еми тогава защо да го махат от тротуара? Еми то това не е. Аз присъствах в район Слатина, как от една организация изисква на дама при високи блокове, организираше поставянето на кучешки колибки за уличните кучета. Не съм против бездомните животни. Да, разбира се. Да, и майките с децата гледаха ужасени. Еми, ужасени, но, дамата, но те нищо не направиха, нали така? Значи да по-лесно да на майките... Мога да направят. Друг пример ще ви дам. Друг пример ще ви дам много. Какво направи Ботев? Какво направи Ботев? Запалим къща, за да може излезе да създадат революция. И те какво направиха? Нищо. Е, така че... Значи пак къде е проблема? Пак къде е проблема? В човека като индивид, като индивид. Няма значение тук, не говорим за българи, турци, руснаци, американци и така нататък. Да, вярвам на Захари Стоянов много от нещата, които ви е писал за него. И така. Народът е хубав, но е заспал дълбоко. А. Това е главният проблем. И мантрата не народа мърша е грешна. Не може това да се оправи така. Това се оправя само през образованието и през семейството. През образованието и през семейството. Те са основен фактор. Те са основният и най-важният фактор. Виждате, постоянно, целенасочено, световния задкулисен елит работи срещу унищожение на православното християнско семейство. Виждате и Олимпиадата в Париж, сатанизирана отгоре до долу. Ако беше направено това срещу евреи или срещу мюсюлмани... Какво щеше да стане? Като Шарли Ебдо. Да издирват автора, режисьора, нали, като Салман Ружди. За това говориме. Изначалието е проблемът. Ето образованието е едно. Обаче ние бяхме образовани при тоталитаризма. Да. И сега има образовани хора, но те не смеят. В един университет
Защо? Те са избираме добре... нагоре. Това са добре профилирани икономически роби. Училището е за профилиране на икономическия роб. То какво било в човешката история? Войни, мизерия, някакви малки периоди, диктатури. И така е живяло човешкото общество. Постоянно се мени, за да може нещо да се случи. Най-добрият просто период... от един в друг, който един и същ, просто се сменят хората, които управляват. Най-добрият период на човешкото общество е Западна Европа и Северна Америка след Втората световна война до студентските бунтове в Париж, водени от Даниел Комбендит. Факт. След това, да, умишлено елита го разрушава. Както Господ разруши Вавилонската кула, защото човеците станали равни на него. Така елита иска да руши. Силните искат хаос, а слабите искат ред. Това е нещото, което иска. Така, че ние, вие за това, искате да ни дадете ред. Но аз така като един песимист ви атакувам, вас като оптимист, задавам ви едни въпроси, които не се задават на обикновено на политиците. При нас Цветанка Ризова не ги задава тези въпроси. И как ще здравейте! Ги задава? Колко пари има вашето семейство? В каква къща живеете? Откъде ги имате тези пари? Участвал ли е някой от вашите роднини в мултигруп? А има ли агенти на държавна сигурност? Защо няма данни за майка ви и баща ви? Какво са работили, къде са живяли и така? Вие искате да бъдете публична личност, да управлявате другите. Така трябва да бъдат задавани въпроси. Така трябва да бъдат задавани въпроси, така трябва да бъдат качени, ако има мажоритарни избори, а не да ги избираме по фризурата. Въпросът е, да слагаме по една манекенка в парламентарна група. Въпросът е, аз мога да ви отговоря веднага на тези въпроси. Знам. И затова не ви отговаряйте. Без никакъв проблем. Когато... И едно нещо ще отбележа. 43-44 година дядо ми, който е бил поп в Горна Василица, изчезва точно по прехода, когато ятаците, барбара с комунисти, барбара с ВМРО, барбара с всички, взимат властта по един начин. Не ги обвинявам, не го познавам дядо ми, но как са се случвали тогава нещата? На личностна вендета. Вие сте по-красив, по-висок, по-строен. Аз съм по-нисък, по-грозен, по-дебел. Ето обратно, къде е байде? Примерно. Добре, да допуснем, да. Да допуснем, че е така. Случайно попада... Аз съм случайно, по-красив, по-висок, по-строен, случайно по-млад, попада, да. Случайно попада властта в моите ръце. И аз виям зъб, защото вие задявате моята булка. Или моята булка се оглежда у вас. И какво или правим? Потенциално или моята потенциално... булка съжалява, че... Знаете ли, аз знам такива случаи. На много известни политици, на журналисти и общественици. Точно вие казахте един такъв случай. Те такива са много. Известният писател Павел Матев, как отиват след приятна вечер с лек запой, към 2 часа да вземат от ареста и да разстрелят малко гадове от народ. Ето така. Са ставали нещата. Лична вендета. И понеже моята булка заглежда вас като по-хубав, аз имам власт и ще веднага ще ви обявя за враг на народа. Веднага ви обявявам за враг на народа и вие изчезвате. Така. Нищо, че сте свещеник, че сте начетен, че сте образован, че търа-дъра-дъра и така нататък. Така са ставали нещата. Много ви благодаря за това нещо. За това нещата... Това го знам и мога да говоря с часове. Но... Затова този народ не се ли... Тези хора, които убиха, тогава имаше една директива. Тая директива беше да се потисне съпротивът. И тя беше от Москва. И тези убийства бяха поощрявани официално. Факт. С бройки. Да. Фащаш, убиваш някой във влака, защото той ти е казал, че примерно една седмица след 9 септември е, го убиеш там някъде към гара Мездра, пътувате в София, защото той ти казва, че е бил бирник. Събирал данъци, както убиваш го и след това те правят активен борец. Сина ти... Митерали, бройката беше първо 2000, първо 700 човека, после 2500 човека и после 150 000 активни борци. Как така тичките се наредиха като рояци, нали? Факт е, че комунизма е нещо много лошо в този си вид, защото комунизма изцяло препознава религията на християнството. Той е религия, той не е на християнството. Значи, факта това ще го кажа на зрителите. Отидете на гробищата. Някой вместо Божий кръс има петулъчка. Така е. Ето за това говорим, защото комунизма реално понятието е религия. Така е. Която... Тя се бори срещу другите която религии. Която се бори срещу другите религии. И естествено изцяло копира Библията.
Само че на обратно. И заменя, има и от тюрк, и заменя. Има и от тюркските народи. Има, разбира се. Заменя, заменя, много неща. Заменя, заменя Бога с човека. И, идва от Петулъчката Стария Завет. От Стария Завет Петулъчката е, идва, да, Петулъчката е космогонен символ. Отца и Сина и Светия Дух. Точно, Маркс, така. Енгелс и Ленин е взето от това нещо. Те нещата се препокриват и се преливат. Той смени Божиите свещеници в армията Фелдкорати с командири по политическата част, часовете по вероучение ги смени с научен комунизъм и марксистско-ленинска философия, завия този комунизъм. За това говорим. И в края на краищата всички, които не вярваха в комунизма, бяха им организирани клади и инквизиции. И така. За това говорим. Когато изостави човека Бога... Да, иконите на светците оставиха иконите на комунистите. Когато човека изостави Бога, се случва точно това, което се случи в България. Че, това е много сложна тема за Бога. Че самата религия е написана така, тя е написана с притчи. И всеки трябва да я разбира, зависимо от нивото на културата и образованието си. За по-простия човек трябва да е като Талибан. Не кради, не убивай, не лъжи. За да сте Божи заповеди, елементарно, да, простичко. Така, точно и ясно. Това е, както се казва, това е фундамента. Пак вече ти, когато имаш фундамента, нагоре може да надграждаш. Когато нямаш фундамента, няма как да надграждаш. И тогава сменяш Бога с момоната, с момоната по-точно, а момоната е Бога на парите и както виждате в днешно време, всички се кланят на парите до така стъпка. Значи за парите е казал много точно. Исус, ето са го попитали за монетата, чий лик е на той учителю, да плащаме ли данък на кесаря, след като казваш, че ти си цар юдейски. Дай една монета. Показали му един аспарий и той попитал, кой е на аспария? Вика ми кесара, тогава кесаровото кесаро, Божието Бого, нали? Това се разделя. Трябва да има баланс. Земното и другото. Трябва да има баланс, нали така? Трябва както да е и Ниян също и така нататък. Така, нека да разберем, че Бог е позволил на дявола тук да се шири. И да изпитва хората. Така е. Просто ние не искаме да сме добри. Ето това е самата истина. Аз работя с хора. Командвам малка група от хора. 30 човека, не много. Ами те с добро не желаят. Ти говориш с тях добре, държиш се добре, помагаш им, даваш им и те в един хубав момент... Считат го за слабост. Считат го за слабост и те мислят за бълък. Точно. И си вика, толкова е глупак, то ни помага, па нещо да не го пребеме. Така разсъждава масата, не българина, масата така разсъждава. Така разсъждават и в Штатите, и в Европа, и в Франция, и в Германия, и така нататък. Човека като цялостно трябва да премисли. И да промени начина си на живот и светлоусещане да за света. Вие човек. Не можете. Човек, колкото повече се осъзнава, има по-малко деца. И намалява популацията след себе си. А неосъзнатия се размножава. Така че да искате човешката популация да се огработи, да се осъзнае, това е невъзможно. Вероучението е възможно всичко. И през закон Божий. Много ми харесва това, аз не знаех. Това е начина ние да оправим нашето общество. И единственото нещо, което ще извлече България от тинята, в която е попаднала, е пътя към православието, вие, Бога и... Отговорете ми честно. Чели сте Библията? Чета я. Това не е четиво, което да седнем да го прочетем е така от днес за утре. Колко пъти сте чели? Много. На половината до момента. Защото аз препрочитам всяко нещо няколко пъти, когато нещо не ми е ясно, което не мога да го осъзная всъщност защо ти се казва. Защото тя, Библията е съвкупност от книги, съвкупност от неща. Тя не се чете на един дъх. Това е четиво, което се чете, осмисля се, препрочита се, виждаш къде грешиш. Това е нещо, което се чете цял живот, препрочита се времето и продължаваш. Времето изтича и искам да направим с вас следващ разговор. Аз също съм ощетен от демокрацията и от комунизма, който разговор ще бъде, нали? Времето изтече, ще направим разговор. Политиката и религията. Задължително. И религиозния морал. Останете с телевизия СКАТ и предаването извън шаблона. Обещавам да бъде интересно.